Господи, слава да бъде на името Ти, събрани сме в Твоето свято име. Молиме Те, помилвани, благословени, спасени и церени. Господи, тази седмица целият свят си спомня за Твоите страдания и за Твоята смърт. И Ти каза на апостолите, помнете моята смърт. Защото благодарение на Твоята смърт ние сме живи. Благодарение на това, че Ти страда на кръста, че беше бит, измъчван, унижаван, хулен, заплюван, ние живеем. И затова сега Те молиме, прости греховете ни, очисти ни от всяка неправда, освети ни, Господи, и помилвай ни. Молиме Те за съпругата на Латин, докосни се до нея и цария, Ти знаеш от какво е болна. Но и помогни, Господи, ако е изговорила клетви, да се отрече от клетвите си. Ако е извършила престъпления, кражби или други неща, да се покае. Ако е излъгала, също да се покае. Моля Те, помилвай я, благослови я и цари я, Господи. Смили се над нея. Благослови го и Латин и докарай го до спасително покаяние. Да бъде такъв, какъвто Ти искаш да бъде. Благослови и тия другите, които обикалят тук и идват заради хляба и рибата, Божидар и другите, помилвай ги тех и домовете им и ги докарай до спасително покаяние, защото този живот ще мине, а след това какво ни чака? Молиме Те да благословиш това наше събрание, да бъдеш с нас, да ни ръководиш, да ни пазиш и да ни помагаш. Благослови болните. Господи, ето аз забравих списъка с болните у дома, но Ти ги знаеш, ние сме ги казвали тук на това място. И затова Те моля Ти да ги споменеш. Тия, които аз ги помня, сега ще ги повторя. Моля Те, Господи, за Мариан, който е във Велико Търново, раната се е свила. Но той е страдал толкова, че лекарите са му казали, ако беше друг човек, само след няколко дни щеше да си замине, а той е 18 години на легло и това Те молиме. Раната да се свие напълно. От 20 на 15 сантиметра, тя е станала 3 на 4 сантиметра и да се смие съвършен, да се смие съвършено и той да бъде изцелен за Божия слава. Благодариме Ти, че неговата майка и сестра му, които са в Белгия, вече са здрави, разхождат се и изцелени от коронавирус. Молиме Ти за Виолета Стоянова, Господи. Благодариме Ти, че е започнала да се храни. С рак на панкреаса човека не може да се храни. Това означава, че нещата се подобряват, но Те молиме за пълно изцеление на сестра Виолета за слава Божия. Молиме Те, Господи, и за всички други болни. Ти ги знаеш, помилвай ги, благослови ги. Молиме Те за брат Димитър Количев, укрепи здравето и силите му. Той е на пределна възраст, над 90 години, наближава 100. Бъди с него и с неговия дом и семейството, опази ги и бъди с тях. Молиме Те за страх Христина, майката на брат Георги. Господи, има проблеми и тя е, може би, на моя възраст или на възрастта на сестра ми. Моля Те да укрепи здравето и силите и има немощ, чувства неква немощ, да се махне този дух на немощ. Амин, амин. Също Те молиме за брат Цветан. На времето ние се молихме за него. Той работеше и дигаше големи камъни и павета и бордюри, а като влезеше в църквата се чувстваше немощен. И този явно дух на немощ отново се е появил. Затова Те молиме, свържи и премахни този дух на немощ, да се махне от живота му. Молиме Те за брат Крум, Господи, и цари го, възстанови го. Молиме Те опериране, Господи, от простата, но нещо, операцията явно не е много сполучлива. И затова Те молиме, Господи, да се смириш над брат Крум Вирчев, да го изцериш и да го възстановиш. Лекарите помагат, но там, където Ти помагаш. Молиме Те за сестра Вяра, Търговище, която все още е в кома.
Молиме Те за Виктор, Господи, и церива врека му. Не допускай да бъде опериран. Молиме Те за сестра Райна, Айсхаймер. Молиме Те за Мария за пълно възстановяване. Благослови ги, помилвай ги и цери ги, слава да бъде на името Ти. Молиме Те за брат Мирослав, за изцеление от COVID в тежко състояние в болницата. Това съобщава брат Георги. Молиме Те за Веско, благослови баща му и майка му, Господи, по-добре е баща му, по-добре е и майка му, но те молим за пълно възстановяване, за Вили Петрова, за Павлина, сестра, без име, за защита и благословение. Благослови това наше събрание, отново те молиме, нямам, не съм вземал за помазание. Има ли някой за помазание? Аз имам. Некои питам дали има за помазание. О, не го носи. Не, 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 масло. Ладе, не е ще помазане. Какво те боли, главата ли? Главата тук е нервите. Нервите? Само главоле. Може да седнете. Помазвам Божията рабиня Стоянка в името на Отца и Сина и Светия Дух за изцеление на главата и за нормализиране на нервната система. Да се махнат всички болести, зли и нечисти духове, да бъде изцелена в раните на Господ Исус Христос. Амин. Амин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух за благословение, за изцеление, за вечен живот. Иди си с мир и радост, Господ да бъде с теб. Амин. Казвай, има нещо. Нека седи сега при тебе, после ще го взема. Да, добре. А за тех ли се отнася? За нея. Чакай му. Стоянке, чакай му. Черно знаме с череп и кости, брат Петър. Отиде, черно знаме череп и кости. За съпруга, та. За съпругата. Нещо сте си заплели, нещо окултизъм. Кълнеш ли ти? Честно. Кажи истината. А истината къде? Ако кълнеш, следките се връщат на главата. Чуй сега какво. Ти истината казва. Обичаш ти да кълнеш. Да. Да кълнеш. Не чувам, че рук ми го чува. А, не чуваш, а като ти кажа нещо, ще го чуеш това. Кажи ти силно и кажи. Кълнеш ли пред Бога да пита да те кълнеш ли? Кажи да. Чакай ми да ги казвай. Върдеви да. Да. А за то кълнеш? Ами, върдеви няма човек какво да прави, да ли взеш кого да... Човек като няма какво да прави, почва да кълнеш. Да се покаеш, покай се стои да те цени Бог. Покай се, за да оздравееш, кажи сега пред Бога. Покай се пред Бога да ти помогна. Господи, нема да кълна вече, обещавам. Обещавам пред Бога, пред цялото събрание. Покай се. Милост Божия. Святи Божие, помолявам те за нея, Господи, че тя не мога нещо от некакъв дух е нападнал. Ние се покаяваме, Божие, и предаваме със Твоята ръце. Освободи този дух на клетви в името на живия Бог. Помолявам те, Татко, да й дадеш истинско покаяне в сърцето. За да може Господи да те хвали от тези ден на събранието. Молим те, Отче, прости, Господи. Нека тя да се покаи, за да стане да живее за Тебе, Боже. И да бъде свидетел на Тебе, Татко. Предаваме се в Твоята ръце, Татко. Моля те, Господи, покаяваме се. Предаваме се в ръката Ти. Пред цялото събрание, пред църквата и пред ангелите, Боже. Боже, предаваме се в Твоята ръце. Моля Ти, изцели ги. Моля Ти, освободи, Боже. Заради милостта Си. Нека тя да разбере, Боже, че има жив Бог, който лекува безплатно. Моля те, Татко, предаваме се в Твоите ръце, да бъде свидетели за Тебе. Амин. Амин. След молитвата чувам по милост е жива. Амин. А преди това чувам не вярват. Това е. Не вярва, не вярва. Стоянке, Стоянке. Не вярват. Не вярват и двамата. И двамата не вярвате, но след това какво беше този? По милост е жива. По милост е жива. Благодарим на Бога. Слушайте внимателно как ще бува. Да, благодарим на Бога. Айде, заминавайте, Господ вас. Благодарим. По милост е Бога. За Мария. За Мария. За Мария. Значи, е, сега чувствам благодарите. Чувствам благодарите. Дай Боже. За Виолета и за нея благодати
Това пък тая буква В, три пъти си поеде. Три пъти В. В, В, В. Крум, само за му. За Вили Стоянова. Да. Един стар трамвай на времето имаше едни петици се движи да. По трамвая стари. Такъв се движи, червено-бял трамвай. А за Ваня изгасен или неработещ монитор. За кой това? За Ваня, която е в кома. Изгасен или неработещ монитор. Слушай. Да, ама ще има компютър, монитор на компютър. Друго има ли? Има за Крум само. За Крум. Бил ръкът тия старите, едно че пенеджи от голямата страна се отваря, вътре празно. Лоша работа. И она, вземи ти една бележка. И я прочети. Тебе призовавам. Спаси ме и аз и ще пазя твоето откровение. Амин. Честит. Добре, скресение. Дома ще го отвориш. Добре. Добре. Добре, има. Това да ти го върна или в мене го върна? Вземи си го, да. Сега. Ще пееме, обаче. Сега, искам да ви кажа нещо. Миналата седмица се молих на Бога дома и казвам, Господи, както подари мъдър цар и управител на Израел, така подари и благословено и мъдро правителство на България. Амин. И както си седех, чувам, какъвто е народът, такова ще ви бъде и правителството. При лъжлив народ, лъжливо правителство. При крадлив народ, крадливо правителство. При нечестив народ, нечестиво правителство. При свят народ, свято правителство. Има условия, брати си. Господи, дай ни свято правителство, а ние къде сме? И сега към 10 часа бех полегнал малко. Добре, че не изгорих питката, щех да чакам да се пече питката и се унасам така леко и сънувам, че съм тук, на това събрание. Всички, с изключение на брат Христо, са в дясната страна. Е така, малко така са. Е така. И тук всичко е, а той стои тук. Амона го няма, а аз съм е тук, на това място. И брат Куличев, Димитър Куличев, става и казва, много от вас пеете хваленията неграмотно. Ние даваме си сметка, че пееме хваление на Господ. Неграмотно. Затова тия, които пеят неграмотно, да не извисяват гласа си, а да се вслушват. Да се вслушват и пейте като на Господ, бе хора. Не мрънкайте. Ако пак не можете да пеете, мълчете, по-добре мълчете. Това е съня, а аз стоя пред Амона и казвам това, което съм видял, тук се намираме Божия храм. И започвам да ви разказвам това, което ви казах преди малко. Но е там, на стълбите, стои един някакъв човек, който не познавам и се хили там на това, ама е клекнал. А брат Христос си говори нещо по телефона ли, но аз разбирам, че го слуша него и си, нещо си предават и си говорят. И след като разказах това, свят народ, свято правителство, брат Христос беше само той тук, всички други бехте вдясно. Той дойде при мен и каза, като ти удара един плесник, и аз се обърнах и му казах, като ми удараш един плесник, ще удариш себе си. Он е излезна и брат Христо излезна по него и си отидаха и ние останахме и аз се събуди. Разсъждавайте, брат Христо, разсъждавай. Разсъждавай, какъв е това, дето се хили там. Дето се подхилва и аз разбирам, че нещо си комуникират с него. Съгласни ли сте, че това откровение от Бога? Да. Аз съм абсолютно сигурен. Господи, дай ни благословено правителство. Какъвто ви е народа, такова ще бъде и правителството. Лъжлив народ, лъжливо правителство. Крадлив народ, крадливо. Нечестив народ, нечестиво правителство. Свят народ, свято правителство. Какво иска Господ? Освети се български народе. На разпит и петък на село, като бех,
пълна църквата добротата не може да влезнем. Тук, в София, не ни дават да влезнем. Заградили църквите на Велики четвъртък, на Велики петък, на събота. Не може да се влезне. Трябваше в Александър Невски с пропуск. И там имаше един свещеник, Александър, Иван Михов. Той влезе, събере пропуски, десетина излезе от едното стърне, дойде и ни даде пропуските и ние пак влизаме. Мога да влезнем вътре. Обаче църквите бяха пълни. С нощи 10 души, 20 души. Разбирате ли този народ къде отива? Къде отива българския народ? Брат Христов, съжалявам. Това виждам, това казвам. Ако ми удариш един песник, ще удариш себе си. Сега, наши, стой малко. Значи, като с моят дух и на ум не сми е идвало това нещо, значи Господ нещо ме изобличава. Бойка Колова ще дойде на ден. Че ти? От все сърце ти търся, не ми дави да се отклоня от твоите заповеди. Амин! Не се отклонявай. Амин! Благодаря. Така, имайте предвид, че по-бързо ще трябва да свършим и сега. Ще прочитаме 27 глава от Евангелието от Матея. И на сутринта всичките главни свещеници и народни старейшини се съвещаваха против Исуса да го умъртвят. И като го вързаха, заведоха го и го предадоха на управителя Пилата. Тогава Юда, който го беше предал, като видя, че Исус бе осъден, разкая се и върна 30-те сребърника на главните свещеници и старейшини и каза: съгрешех, че предадох невинна кръв. А те рекоха: нам що ние? Ти гледай. И като хвърли сребърниците в храма, излезе и отиде да се обеси. А главните свещеници взеха сребърниците и рекоха: не е позволено да ги туряме в храмовата каса, понеже са цена на кръв. И като се съветваха, купиха с тях гранчаровата нива за погребаване на чужденци. Затова оная нива се нарича кръвна нива, както се нарича и до днес. Тогава се изпълни реченото чрез пророк Еремия, който каза: и взеха 30-те сребърника цената на оценения, когато оцениха някой от израелтяните, и дадоха ги за гранчаревата нива, според както ми заповяда Господ. А Исус застана пред управителя и управителят го попита, като каза: ти юдейският цар ли си? А Исус му рече: ти казваш. И когато го обвиняваха главните свещеници и старейшините, нищо не отговаряше. Тогава Пилат му казва: не чуваш ли за колко неща свидетелстват против тебе? Но той не му отговори нито на едно нещо. Тъй, щото управителът се чудеше много. И на всеки празник управителят имаше обичай да пуща на народа един от затворниците, когато биха поискали. А тогава имаха един прочут затворник на име Варава. И тъй като бяха събрани, Пилат им каза: кого искате да пусна, Варава ли или Исус, наречен помазаник? Понеже знаеше, че от завист го предадоха. При това, като седеше на съдийския престол, жена му изпрати до него да кажат: не струвай нищо на твой праведник, защото днес много пострадах насаде заради него. А главните свещеници и старейшините убедиха народа да изпросят Варава, а Исуса да погубят. Управителят в отговор им рече: кого от двамата искате да ви пусна? А те рекоха: Варава. Пилат им казва: тогава какво да правя с Исуса, наречен помазаник? Те всички казваха: да бъде разпнат. А той каза: че какво зло е сторил? А те още повече закрещяха, казвайки: да бъде разпнат. И тъй Пилат, като видя, че никак не помага, а напротив, че се повдига размирие, взе вода,
уми си ръцете пред народа и каза: аз съм невинен за кръвта на тоя праведник. Вие гледайте. И целият народ в отговор рече: кръвта му да бъде на нас и на децата ни. Тогава им пусна Варава, а Исус би и го предаде на разпятие. Тогава управителевите войници заведоха Исус пред преторията и събраха около него цяла дружина. И като го съблякоха, облекоха го в червена мантия. Изплетоха венец от трънне, та го възложиха на главата му. И туриха тръстика в десницата му и като коленичеха пред него, ругаеха му се, казвайки: здравей, цар Юдейски! И заплюваха го, и взеха тръстиката и го удряха по главата. И след като му се поругаха, съблекоха му мантията, та го оплякоха в неговите дрехи и го заведоха да го распнат. И на излизане намериха един киренеец на име Симон, него заставиха да носи кръста му. И като стигнаха на едно място, наречено Голгота, което значи лобно място, дадоха му да пие вино, размесено с жлъчка, но той като вкуси не прие да пие. И когато го распнаха, разделиха си дрехите му, като хвърлиха жребия и седеха, да го пазаха там и поставиха над главата му обвинението му. Написано така: той е Исус, юдейският цар. Тогава бидоха разпнати с него двама разбойници, единият отдясно, от другия отляво. И минуващите оттам му се подиграваха, като клатеха глава и думаха: ти, който разоряваш храмът и за три дни го издигаш, съграждаш, спаси себе си, ако си Божия син, слез от кръста. Подобно и главните свещеници и книжниците, старейшините му се ругаеха и казваха: други избавил, а пък себе си не може да избави. Той е израелският цар. Нека слезе от кръста и ще повярваме в него. Упова на Бога. Нека го избави сега, ако ме угоден, понеже каза: Божий син съм. С същият укор му се присмиваха и разпнатите с него разбойници. А от шестия час тъмнина покриваше цялата земя до деветия час. И около деветия час Исус извика със силен глас и каза: Или, Или, лама сабахтани, сиреш, Боже мой, Боже мой, защо си ми оставил? Нако стоеше там, като чуха, думаха, той вика: Илия. И веднага един от тях се затече, взе гъбата, я натопи в оцет и като я надена на тръстика, даде му да пие. А другите казваха: остави да видим дали ще дойде Илия да го избави. А Исус, като извика пак със силен глас, издъхна. И ето завесата на храма се раздра на две, отгоре додолу. Земята се разтресе, скалите се разпукаха, гробовете се разтвориха и много тела на починалите светии бяха възкресени, които като излязоха от гробовете след неговото възкресение, слязоха в светия град и се явиха на мнозина, а стотникът и ония, които заедно с него пазеха Исуса, като видяха земетресението и всичко, що остана, оплашиха се твърде много и думаха: наистина той беше син на Бога. Там бяха още и гледаха отдалеч много жени, които бяха следвали Исуса от Галилея и му служеха,
между които бяха Мария Магдалина и Мария, майката на Яков и на Йосия и майката на Заведеевите синове. И когато се свечери, дойде един богаташ от Ариматея на име Йосиф, който тъй също беше се учил при Исуса. Той дойде при Пилата и поиска Исусовото тяло. Тогава Пилат заповяда да му се даде. Йосиф, като взе тялото, оби го с чиста плащаница и го положи в своя нов гроб, който бе изсякал в скалата. И като привали голям камък на гробната врата, отиде си, а там бяха Мария Магдалина и другата Мария, които седяха срещу гроба. И на следващия ден, който беше след приготовлението за празника, главните свещеници и фарисеите се събраха при Пилата и казаха: Господарю, спомнихме си, че он измамник приживе рече, след три деня ще възкръсна. Заповядай проче гроба да се пази здраво до третия ден, да даде учениците му да дойдат да го откраднат и кажат на народа: Възкръсна от мъртвите. Така последната измама ще бъде по-лоша от първата. Пилат им рече: Вземете стража, идете, закрепете го, както знаете. Те проче отидоха, да закрепиха гроба, като запечатаха камъка с помощта на стражата. Амин. Амин. Така, моля да седнете. Знаете, целият свят празнува Великата неделя. Днеска е Велика събота и вярваме, че на вчера Исус е бил разпънат, умрял е на Голгота, положен е в гроба и гроба е бил запечатан. Тук искам да ви припомня и да кажа, моля това нещо да се запечатва и да се пуска, и Иво, той ще ме чуе, да не го реже. Защото лъже учители и лъже пастири, които говорите, че Яков, Йосия, Юда и Симон е родила Дева Мария, прочетете тези думи, прочетете ги. Там бяха и го гледаха отдалече Мария Магдалина и Мария, майката на Яков и Йосия. Ето е майката на Яков и Йосия. И апостол Юда казва: Аз съм слуга на Исус, а брат на Яков. Това означава, че Мария, тая Мария го е родила и Юда, не Юда Искариотски. Не знам дали знаете, но в книгата на Данте, той е наслагал всичките първосвещеници в Ада, включително и Пилат. И там Пилат, дали е написал тая книга по откровение, не знаем, но може и да е по откровение. Пилат, той в Ада гори, пред него има един съд с вода и той си мие ръцете вечно, за да може да си измие, но те са вместо вода, почва да капе кръв. Така трябва да внимаваме и ние, като как решаваме, какво говориме, какво правиме, предаваме ли братята, какво правиме, с какво се занимаваме, с служене на Бога или се занимаваме с интриги. Говорете истината, но не се, но не говорете от себе си. Аз мисля това, аз мисля онова. И затова ги моля брат Панчо и брат Христо да не говорят нищо от себе си, но ако има видение, да кажа: Виждам видение. Сънувах сън. Виждам видение. Аз мисля. Какво мислиш, можеш да го кажеш. Но не да кажеш: Така говори Господ. Така говори Господ. Защото Господ говори, който се изкуси да говори в моето име, да каже: Така говори Господ, а говори от себе си, ще простра ръката му, ръката си срещу него и ще го изтреба из народа. Внимавайте, това се отнася и за мене. Внимавай, Петре, какво говориш. Не може да се съобразяваме абсолютно с никого. Пастири, владици,
патриарси, царе, управители. Ако тие царе, управители или патриарси говорят противно на Божието Слово, не го приемай. Не го приемай. Обажда ми се кръстио от Хисара и поздравява църквата. Също така и моята сестра ви поздравява. Благодари на всички, които се молят за нея. Кръстио ми казва, че редовно гледа един евангелски проповедник, много добър проповедник, казва се Джозеф, как беше? Принц. Джозеф Принц. Много добре проповедва. Много хубаво. Но има нещо, което ме смущава. Не се притеснявайте, брати и сестри, и бъдещите ви грехове, каквото и да сгрешите, всичко ви е простено. А сега вие кажете, понеже той ме пита, аз трябва да му отговоря. Така ли? Не. Честно? Не. Простени ли са ни бъдещите? Не. Еми, в посланието към евреите, апостол Павел каза, праведният чрез вярата си ще бъде жив. Ама не нечестивия, а праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но ако праведният се отклони, къде се отклонява? За погибел. Отклонява се за погибел. Това се отнася за мен, това се отнася за вас, това се отнася за всеки един от нас. Отклонява се за погибел. Защо го е казал Святия Дух? И още нещо има. Ако вашата праведност не надмире праведността на книжниците и фарисеите, истина ви казвам, няма да влезете в Небесното царство. Няма да влезете в Небесното царство, запомнете го. Нашата праведност трябва да надмине тая на фарисеите, на книжниците, на лицемерите. И затова ние трябва да говорим това, което е Божието Слово. Да проповядаме Христовата смърт, Христовите страдания. Какво казва Исус? Помнете моята смърт. Помнете я. Защо да я помня? Защото ние налагаме удари върху тялото на Господ Исус Христос. Съжалявам, но що ми се дава, трябва и това да ви кажа. Нали, тук не виждам такива сестри, но аз се молих върху този проблем. Съблазни не могат да не дойдат. Съблазни ще дойдат. Но горко на оня човек, чрез когото съблазната дохожда. Какво пише по-натам? Спомняте ли се? По-добре е да му вържат един воденичен камък на врата и да го хвърлят в морската дъна. По-добре ще бъде, защото там се удави и край. И край. И понеже има противоречия за тия модерни танци, модерни игри в църквата, които превръщат Божия храм, превръщат Божия храм в разбойнически вертеп и отиват някои мили сестрички, особено сестрите, да си рекламират плата. Аз се помолих и казвам, Господи, как гледаш на тия хора, които са в църквата и са разголили краката си, рамената си, ръцете си, бюста си, как гледаш на тях? И видях едно полуголо тяло, точно така, нали, като по бански костюм, много хубаво, много красиво тяло. И изведнъж цялото тяло започва да гъмжи от червей. Чувате ли? Така Господ гледа на жените, които се разголват в храм. Така гледа. Да знаят тия нали, модернисти, които идват главно от Запад, и това няма значение, това онова няма. Всичко има значение. Всичко. Снощи бех на църква в православната църква в Враждебна. Нали, простички хора там, женици, всички облечени скромно, с кърпи на главите, пеят, нали, в пелото там. И атмосферата е, като ме видя, откъде си, брате, заповядай, айде да прочетеш нещо, викам, не си носил очела. Ама ето, чета без очела, обаче снощи се притесних. Да не почне да ецам, да там и да не мога да чета. А сега чета, благодаря на Бога, че чета, ето, цитничко е, ма, слава Богу, прочета. Трябваше да прочета. Тия хора ни ме знаят, ни ме познават,
За първ път ме виждат, брате, ела да прочетеш една глава. Посрета те с любов. Какво ви искам да ви кажа с това? Ако любов нямате, нищо не сте. Ако любов нямам, нищо не сте. Но много често ние любовта я считаме. Миличко, миличък, и каквото сина или дъщеря ти ти пожелая и поиска, това си готов да направиш. Това не е любов. Който жали пръчката, той не обича сина. Който жали пръчката, той не обича сина. И ми се струва, че е тия естествени приятелски, братски и сестрински отношения, като че ли са изтинали по църквите. Всички много знаеме, всички сме готови да цитираме цели глави от Библията. Но когато трябва да помогнем, тогава сме далече и викаме, имам си работа, имам, не казвам за всички, моля ви се, аз тук знам, че някои хора тичат при болните, когато има нужда някой болен, някоя сестра да бъде посетена, ето Красимира искаше, но не се намери човек, който да посещава срещу заплащане, разбира се. Това, което Господ иска от нас е да тичаме, да помогнем на тия сираци, вдовици, сиромаци, болни, това иска от нас. Обаче, за да го направим, трябва, какво трябва да направим? Да направим усилия и да помним винаги, винаги да помним, че за нашите грехове е бил бит, унижаван. В Иоанна казва, Пилат взема Исус и го бичова. И толкова. Некои казват, че са избрали 90 удара с камшик по тело. 96. Два пъти по 40. Единият път 49. Разкъсано е било тяло. И всичко това го е направил заради мен, заради те. И ние се изволяваме да грешим. И ние се изволяваме да хулим братята, за които Исус е умрял. Брат Димитър го нямаше, но сега искам да припомня това, което днес около 10 часа, като бях служил питката и си полегнах там и добре, че не я изгорих, съм се унесъл и съм заспал. И сънувам сън, че брат Димитър е тука и е там на местото на Панчо сиди, обърна се и казва, мнозина от вас пеят песните неграмотно. Неграмотно! Хвалят Бога неграмотно. Затова тие, които не знаят песните и не знаят как да пеят, по-добре е да се въздържат. Защото като крещат и викат, пречат на други. Нека тие, които... Защо това е хваление? Как хвалиме Бога? Как го хвалиме? От душа ли го хвалим? От сърце ли го хвалим? Как го хвалим? И сега ще помоля брат Димитър да си вземе едно листче, едно. Такова е да си прочете, да прочете. Да го прочете? Да. На брат Димитър е. И аз ще дам отговор на Той, който ме хули, защото се уповавам на Твоето Слово. Амин. Чухте ли добре? А това дома ще ти го разпечатиш. Който го прочете? Ама ти вземали си. Да. От твоите съдби няма да се отклоня, защото ти ме учиш. Амин. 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 Само и чакай ти. Коя беше православната църква, където си посетил? Какво? Православната църква, която си посетил вчера. Коя беше? Православната църква. Православната църква... А, името им? Не, кой квартал е това? Враждебна. Това трябва да прави. Дай Боже. Но, дома ще ти го отвориш, има поздравление. Сега, до 6 часа трябва да свършим, защото в 6 часа почва друга събрание. Разбирате ли? Да. Затова сега е 3 часа. Ако искате да изпеем някоя песен, да, добре е да попеем и ще дадем думата на брат Количев. Не е случайно, че си забравих Библията, забравих очелата, обаче слава Богу, прочетах без очела.
Нали, вчера ме поканиха в църква за православната, като ме видяха. Брате, тук да прочетеш, ама викам, абе, очилата съм си забравял, а аз съм могъл да прочета, ама ето, колко ми е вяра. Нали? Е, виждам и пак да се съмнявам. Защо? Защото съм чел с очила, питал съм с очила. Yeah.
Когато направих няколко поклона с името Божие и почна да се подобрях. И вече мога да се свирам. Да се поклони. Да. Поклоните пред Господа оздравяват. Е, аз не можах да се поклона, обаче с нощи бех в Враждебна. И там ме попитаха, като ми видяха хората непознат, и откъде си, брате ми, от София съм. Искаш и тук да четеш, вика, на това да чета, викам, не съм си взимал очилата. И като свърши, ми питат, имаш ли благодат? Ба, викам, не знам дали имаш, ама като дойдох, много ме болеше кръста, а сега като се излизам, не ме боли. Дали имало благодат, не знам. Ама излизам си и не ме боли. Но направи ми впечатление, хорицата, то Враждебна си е село, нали, макар че е квартал, простички, но се обичат там хората. Здравей, здрасти, като че ли вижда, нали, баща си и майка си, и влиза такъв непознат човек, и те ме заграждат, и виждаш откъде си, какъв си, що си, нали, добре дошъл между нас, християни, но много малко хора, брат и сестра. В Рождество Богородично бех в четвъртък, 20-тина мъже и 20-тина жени. Аз си спомням по времето на комунизма, претъпкани беха се. Претъпкани! Какво означава този народ? Последните години обаче. Моля? Последните години, да, ама преди това... А, преди това, тук в София, специално в София, винаги Александър Левски беше пълен. Не може да се влезне. Света София препълнена. Сега народът се е отдръпнал. Отдръпнал се е. Истинал е. И затова аз го казах това откровение, но сега ви го казвам и на тия, които закъсняхте, дали няма да го казвам цялото. Молих се, Господи,
моля ти се, Господи, както подари на Израел мъдър цар, подари и на България мъдро управление. Амин, амин. Подари им, Господи, хора благословено правителство. И изведнъж чувам, какъвто ви е народът, такова ще ви бъде и правителство. Какъвто ви е народът, такова ще ви бъде и правителство. Лъжлив народ, лъжливо правителство. Крадлив народ, крадливо правителство. Нечестив народ, нечестиво правителство. Свят народ, свято правителство. Искате ли свято правителство? Да. Народе, освети се, освети се, свят народ. Господ иска свят народ. Нали? И след това сънувах, че съм тук, само че Бога го нема, и е тук го казвам, но нали, казвам какво е. Цялата църква беха, ел тук беше наградено с столови и всички беха в дясно, брат Куличев беше там. Нали, всички тук, цялата църква беше там. А там беше брат Христо, нямам нищо против него, Бог да го благослови, но той стоеше там сам. Нали, и пълно там. Не е за говорене, нали? Не трябва да го говорим. Каквото съм чул, това ви казвам. Но тия предупреждения са много сериозни. Това не са. Господ като почне да предупреждава, нали? Аз съм свидетел и трябва да говоря истината. Трябва да говоря истината. Така по същия начин беше предупреден Георги Цънчуков от Баптистката църква. Той се присмя. След един месец го нямаше. Така беше предупреден Ангел Дино, председател на 50-ния съюз. Той каза, не е точно така, брат Петър. И след три дена го нямаше вече. Така беше предупреден Никола Ангелков от Костенец. Ти ли ще ми даваш такъв бе? Ти ли ще ми съдиш? Ти си ходили при баптистите. След една седмица си завин. Разбирате ли какво става? Не знам защо Бог ме употребява. Бог ли е? Друг дух ли е? Защо ме употребява да отида да им кажа? Спрете се! Спрете се къде сте се засилили. И сега ги предупреждавам. И предупреждавам той от Варна на Горбалов сина му. Сега ще ви кажа кой е родил апостол Яков? Родила го е Дева Мария и Йосиф. Димитров, чуй ме! Чуй ме, лъжиш от навона, не го е родила Дева Мария, родила го е другата Мария. И пише е тук, 27 глава от Матея, не само Матея, и Лука, и Марка пишат. И там стояха остърни и гледаха жени, които му беха служили от Галилея. И там беха Мария Клеопова, Мария Магдалина. И другата Мария, Мария, майката на Яков и Йосиф. А некои са го превели в преводи, майка на Яков и там беше Мария. Запетайка, майка на Яков и Йосиф. И ми казват, тук е била другата Мария, ама и майката на Яков и Йосиф. Тя е пък съвсем друга. Чудат се как да завъртат. Затова предупреждавам, брати и сестри, не ви желая злото. На никого от тия, които ви казах, не съм пожелал злото да паднат, да ги прокална или нещо да стане. Но трябва да се спре. Трябва да спрат тия, които се занимават с интриги. Които кажи ми какво си казал, какво си рекал и какво, еди какво си. Не се занимайте, старо. Не се занимайте, не дейте да изчислявате, не сте такива свеци. Абе, радвайте се, когато чуете за вас неща, които не, са, не, ги, не сте ги направили и не са верни. Така казва Писанието. Да. Радвайте се, когато ви ходят и говорят каквато и да е лъжлива дума, една лъжлива дума против. Зарадвайте се, защото голяма е наградата ви на небесата, понеже така лъжеха за пророците, които беха против вас. Които беха преди вас. И така, ако има някой друг да свидетелства, имате думата, свидетелствате, сега ще се молиме. Благодаря на Бога. Кажи, брат Димчо. Благодаря на Бога, че Господ изцелява.
изцели майка ми от COVID-19, беше на смъртно легло, но Господ я превдигна, благодаря за молитвите и слава на Бога. Слава на Бога! Моята сестра ми поздравява. Благодаря на Бога. Два пъти те ни беха изписали. Не знам как е станало. Един път я изписаха, тя пак я върнаха и после вика, да ми ти не си изписана. И нали, с нощи бех при нея, тя беше бодра, радостна, поздрави църквата. Благодаря на всички брати и сестри, които се помолиха за моето изцеление. Благодаря им, Бог да ги благослови. Амин. Слава на Бог. Благодаря, Мартин. Не Мартин, а Мариан от Велико Търново. Благодаря на църквата, че се молите за мене. Изпратила е една снимка, нали, на раната, която е била 20 на 15 и сега е толкова. И лекаря му е казал, че при такава рана на това място, на това място най-много 4-5 дни живот. А той живее 18 години. Сега раната му е маленька, нали? 3 на 4 остана. Той благодари за майка си, за сестра си, за племениците. Всички бяха от коронавирус, сега всички са живи и здрави. Благодариме на тия хора, които Бог ги изцели. И аз благодаря на Бога. Бех болен от бронхопневмония. Мен два пъти ми правиха, как се казва това, тест ли? Пъркаха ми тук в носа, нещо вика, няма, обаче онколог ли се казва тая най-големия специалист, професора, няма, ама ще те пише коронавирус и нали съм коронавирус. Други пък са изцерени от коронавирус и казват, че са им направили. Ние сме се молили за хора в чужбина, се оказало, че в телата им има вече противо, как се казва тия? Антитела. И нямат нужда от ваксин. Молили сме се, образували са антитела и нямат нужда от ваксин. Жив е Господ. Благодарим и на Бога. Нали, от коронавирус при нас никой май, Данчо там на Булина Ливада, ама дали е от коронавирус, аз не знам. Си отиде. Кажи, брат. Брат Петре, това, което се е дало и го каза, направо споделям, каквото ми е сърцето, объркан съм и те моля да се помоля за мене, да се махне тая комуникация с този нечист дух, дето се подхилква и ако е някакъв лъжлив притизал, да се махне от мене, брат. Аз искам да контактувам само с Светия Дух. Амин. Чувате ли? Да. Не знам как съм допуснал. Да, добре, ще се моли. И аз се моли, и брат Количев ще се моли, и цялата църква ще се моли. Защото имаше един брат Святко Джонгов от Божия църква. Да. Който, помните ли? Аз го помня, аз пред него съм слушал сколко. Имаше пророческа дарба. Обаче той ми казва на мен, моята жена ми записва пророчета. Половината се изпълняват и половината се обратно. И аз му казвам, брат Джонгов, това не може да е Святия Дух. Не може да казва, от една чешма не може да тече и сладка и горчива вода. Не може. Дай да се моли. Не, това е Святия Дух, обаче се намесва и друг дух. Ама дай да се молим. И молим Есения. И аз се моля за едни жени болни от бъбрична недостатъчност. И съм си дигнал ръцете така във въздуха. И усещам една сила в лявата ми ръка минава през мен. Сила минава в лявата ми ръка. И той спрехме молитва. Ама ние се молим и за очиства, не да полагаме на себе. И като се спрехме молитва, той каза, виждам един сноп лъчи, влиза в лявата ръка на брат Петър. От Бога ли е? Да, от Бога е. И сега, и затова ти казвам, брат Петре, Бог ти заповядва да полагаш ръка само с лявата ръка. И в момента, когато той говори това, аз усещам силата, че минава в дясната ръка. Това той си го изговорил от себе си.
И аз полагам с дясната ръка. И той, Бог ти каза с лявата ръка, защо полагаш с дясната ръка? Вика, Бог не ми е казал, ти ми каза. А Бог ми каза с дясната ръка да полагам. А ти ми каза с лявата. Не е верно. Господ ще те унищожи теб. Както е унищожил Бранхам. Ти ще загинеш от автомобилна катастрофа. Ясно казва, Бранков, това Джонглов няма да стане. Защо? Защото това, което говориш сега, говориш от себе си. Ти си говориш от себе си или говори оня дух, който жена ти ти е казвала, че те лъже, а ти не и вярваш. Ще видиш! Това беше около 1 май. На 15 май направих опит наистина да инсталираха ми автомобилна катастрофа. Излизам от входа и чувам колата, която стои на средата на пътя, чака теб, за да те убие. Внимавай! И аз вървам срещу колата. И на къде? Ако бех побегнал, тя ще ме настигне и ще ме удари. Но вървам срещу колата. И тя се подигна. Тя е била на скорост. Само е поснал амбрияжа. И като полетя към мене, като стена на 3 метра от мене, аз скочих на тротуара и тя си мина покрай мен. Колата чака да те убие. Дявола знае ли, че ми готват катастрофа? Ма знае, разбира се. Той знае целата им там система. Но Цвятко Джонгов след 2-3 дни замина за Либия и го докараха починал. Отиде в Либия и си върна починал. Имаше ли дарба той да вижда нещо, което става? Има, ама не дейте да говорите от себе си. Брат Христо, ако имаш видение, много те моля, кажи видението. Аз ви усещам и Панчо прави също. Почват, нали, видението е така, ама нещо от себе си да почваш да получаваш. Виждам това, сънувам това. А после казваш, искам да ви кажа, нали, какво мисля по един кой си въпрос. Не употребявайте Божието име, защото особено сестрите ви имам. Господ казва, Господ каза, Господ, когато не е казал. Господ това, което го е казал, се намира е тук. Е тук във Библия. И това веднага правете справка. Тук е еталона. И сега на кръстил хисара му казвам, имаш ли Библия? Ти, това е Джозеф, харесва ли? Много ми харесва. Е, като говори, че и бъдещите ни грехове са простени. Ти радваш ли? Бе, не бе, нека смут ви като чувствам. Еми, щом чувства смут, това не е от Бога. Когато от Бога, знаеш ли кой идва? Мир. Радост. Мир. Радост. Открива ти се. Светва ти пред очите. Това виждаш. Това виждаш. Да се помолиме, ние се молиме, но да се молиме за брат Христо, молиме всички по-отделно. Той, който се подхилва, кой е това? Святия Дух. Така ли? Святия Дух говори. И се подхилва. Нали? И още нещо. Много ви моля. Брат Христо, не те осъждам, разбери ме. Ама трябва да си ги кажем и тия. Защо така се получава? Внимавайте да не презрете оня, който говори на земята. И особено по оня, който говори от небето. Знаете, нали това е Божие? Внимавайте да не го презрете. Когато говори Димитър Количев, когато говори Патриков или брат Христо или аз или некой и ни говори нещо, което е Божие слово, внимавайте и не го презирайте. Не го презирайте. Но понеже си искрен, искам нещо да ти кажа. Усетих миналия път, че аз си говоря тук, а ти там си играеш с телефона и си говориш нещо. Да не си говориш с това, дето беше на врата. Некой ми се обадя, некоя сестра, брат Петре. Това си спомням. Моля ви се, по времето, когато тук се провеждат богослужения, телефоните да бъдат изключени. Никакви сестри, никакви брата. Казал се ми. Моля ви се, намирате се в Божия храм в присъствието на Святия Дух. Нали, аз не ти се сърда, но аз усещам едно пренебрежение, когато аз ви говоря тук, вие си играете с телефона
или пак си слушате телефона и си говорите по телефона и какво става? Кое е по-важно за вас? Божието Слово, което се чете, или телефона? И това го казвам, защото много сестри и брата, извинявайте, отидат някъде на гости, те седнали, вземали телефони, така, нещо си гледат. Извикали са ме аз да се моля за тях, а те телефона вземали и с него си играят с телефона. Какво е това? Демон! Демон, който паща млади и стари с тия телефон. Да види, какво ще видите и какво гледате там в този телефон? Рецепти, как се прави задушено, как се прави боб, как се... Това си гледат жените, мъжете пък гледат футболите, мачовете и така нататък. Сега, искам да кажа и по въпроса за катастрофата в Израел. Знаете ли какво е имало в Израел? Фестивал! Фест, знаете ли какво значи? Прослава. На кого? На Ваал. Кой е Ваал? Ашера и Ваал, кои са? Боговете на плодородието. Боговете, Ашера дава дъжд от небето и Ваал дава плодородие. И затова пророк Илия се помоли да не вали дъжд. Две години и половина. Три години и половина. И да видим Ваал дали ще даде дъжд. Дали Ашера ще даде дъжд. И сега се са събрали там нашите братя израелтяни и имат фестивал. Фестивал. И затова бегайте от тия фестивали. Бегайте от тия фестивали. Фестивал на кукерите в Перник. Там ли е мястото на християните? Там ли е мястото на християните? Брат Кличе ще ви каже какво е, каква чаша е тия дето пият от тия чаша. От тия чаша. Добре, ще се молим на брат Христо. Много ми се моля, работата е сериозна. Брат Петре, да. Значи, тука винаги е отворена Библията и песнарката. На случай ми минат и помилвате сестра и искат да говори с мен. От за бъдеще ще ги прекъсвам. Това е. А не може да искат да говорят сестрите по време, което си ще. Само казвам, не се оправдавам, виновен съм. Брат. Да, добре. А, извинай, че ти го казвам, не. Но и занапред ще ви го казвам. Ако видя някой там, че си играе с телефона, ще му кажа. Защото ние не си даваме сметка къде се намираме. Обажда ми се една сестра и казвам, сестро, понеже знам как се облича, облечи се като християнка, бе. Облечи се като християнка. Ходи с мини-жу, деколтето е широко тук, бюста и половината се вижда. Облечи се като християнка. Това не е толкова важно. Това не е толкова важно. Абе, намирате се в Божия храм. Намирате се в Божия храм. Да не ви сградата да е Божия храм. Моето тяло е Божия храм. Викам, добре, твоето тяло е Божия храм. Аз вярвам, нали? Ама Господ изгони ли от твоето тяло волове, овци, гълъби? Изгони ли ги с камшика? Верно, нашето тяло е храм на Святия Дух, ама има храмове, храмове в Новия Завет на 70 места пише, храмът, Господен, храмът, наистина там Еремия казва, ще ви дам аз един храм Господен, вътре в храма беззаконие. Обаче Исус казва, който се закълне в храма, а не в разголеното ти тяло. Който се закълне в храма, кълне се в онзи, който го обитава. Ами Божите храмове, кой обитава? Ами Божия Дух обитава. Трябва да правим разлика, къде са, на пазара ли се намираме или Божия храм ли се намираме. Така, добре, брат. За прекъсване се на всяка връзка между мен и нечисти духове, брат. Амин. Сега все го желая. Нека да се изправим, да се молим първо за брат Христо и после се молим за други. Господи, молим те за брат Христо. Ето той се кае и изповядва, че съгрешава. Съгрешавале по време на служението. Тия сестри са го търсили. Не се изключвал GSM-а. Моля те, Господи. И други, и аз съм го правил. И други са го правили. Молим те да ни простиш и да си дадем сметка пред кого стоим. Амин.
и да отсичаме всички такива връзки. А ако по някакъв начин, поради изкушение, поради съблазън, поради наследствена обремененост, поради предишни окултни грехове, има някаква връзка с окултен нечист дух, с брат Христо, молиме те тази връзка да бъде изгорена. Амин. Всеки болестен, зъл, нечист, магиостнически дух, дух на Антихриста, комунистически дух, в името на Исус, напусни тялото на брат Христо и отивай там, където Бог ти е определил място. В името на Исус ти заповядваме, не се докосвай до ума му, до сърцето му, до тялото му. Господи, служи бариера, служи броня около брат Христо и дай му усещане, дай му тая дарба да разпознава духовете, да ги усеща, когато се опитват да го ложат, за да не навреди на себе си, а и на църквата. Благодарим и ти, Господи. Амин. Значи виждам едно куче коли. Коли? Коли. Добро куче. Кучето коли е много кротко, много възпитано, много учтиво. Сестра ми имаше коли. Но е куче. Кажи, братка си. Искам да благодаря на Бога. Прекарах коронавируса, но благодаря на Бога, беше така по-лекичко. Благодаря и на всички вас, които ще се молили за мен. Слава на Бога! Слава на Бога! Слава на Бога! Има ли друг някой, който да кажи, Мария? Ами, аз два дена му боляха венците. Венците. И мисля, че някой нечестив дух ме напада. И се молях така, в браните на Исус Христос съм изцелена, ма много пъти показвам. Всяка вечер и слава на Бога, минат. Сашка, слава на Бога. Аз искам да благодаря на Бога, брати и сестри. Моята дъщеря Сандра, вие всички знаете, че беше болно трак, че Господ я излекува, благодаря на Бога. И миналия месец имаше проблеми с краката и лежахме в болница. Но така както дойде изведнъж немощта в краката, така благодаря на Бога си отиде. И докторите не знаеха какво е и препоръчаха да направим ядрено-магнитен резонанс на главата, защото съмняваха, че нещо може да има в главата, в главния мозък, което предизвика от тази немощ. И благодаря на Бога, в сряда ходихме с Сандра, направиха и ядрено-магнитен резонанс и няма абсолютно нищо. Благодаря на Господ специално. Слава на Бога! Слава да бъде на името. Така, молиме се за брат Мирослав за изцерение от COVID. В тежко състояние в болницата изпраща писмото брат Джорди. България или Германия? А? България или Германия? Не знам. Не е Мирослав, той е България, друг Мирослав. Говорихме за вяра, още е в кома, Крум Вирчев си направи операция на простатата и сега е зле. Цветан Павлов си направи операция на простатата и сега не е добре. Не казвам, не си правете операция, защото пък, нали, това е Божа работа, и, но молете се повече на Бога. Бог да ни опази. Да се молим и за Виктор, този наш брат искат да му, той е в чужбина, искат да му оперират бъбрека. Господ да ги опази за Райна, което е Ацхаймер, за Мария, за пълно възстановяване и пълно изцерение. Да се молим и за сестра Теменушка, знаете, че направих операция на главата, сега тя сама трябва да реши дали да отиде на химиотерапия, дали да не отива. Да се молим и за брат Панталей, той във вторник, нали, каза, че ще отива на операция. Малко много е наскърбен, не малко, много е наскърбен, когато тук е казал в събота.
с Бога напред, Теменушка отива на химиотерапия и тук са възкликнали някой, нещо и това, кое е оскърбило. Той е отишъл да види сестра ми и там са се засекли с сестра Мария. Отива на операция от дискова херния. Преди години отиде в 4-ти километър да му правят операция дискова херния. Аз отидах там да го видя. И му казвам, айде излеземе да се разходим. Не мога да хода, много ме боли, кръста не мога. Абе нищо, полека, айде излеземе, тук не може да говорим. Хората си говорят, нас няма да ни слушат. Той тръгна, излезна, помня, че пръскаше така дъжд. Ето, вали дъжд сега, къде си ме? Абе, тръгвай, не се бой, няма да те размие, бе. Пръска по-маничко, обаче дъжда спре. И ние започнахме да се разхождаме из градините на 4-ти километър, там болницата. И по едно време Панчо го видам, си върна и както аз си върна, налево се върти на десно, викам, Панчо, боли ли те дисковата херба? А, нема я, бе, какво стана? Ама бега от тука, бе, ще те срежат и ще не знаеш какво мога да ти стои. И тогава се отказа, а сега се е напънал да върви, да се молим и за него. Да. И Марето с нощи, она вчера ли е било, отива той при сестра ми и Марето го вижда там и му каза, Панчо, аз бех толкова зле, че не можеш да си изправя. Сега гледай ми, додолу, отидах при един лекар, ще ти дам адреса му, не пързай да се оперираш, нека да минат другите, не бързайте с тия операции, бе, много. Нали знаете защо бързат лекарите с операцията? За да пари. Ето сега, Крум, той го е видел. Цецо, сега ще се молим за Крум и за Цецо, имат проблем. Имат проблем. За други, за Мариан ще се молим. Ще се молим и за сестра Цецка, за кръста, за костите. За сестра... Я бъркам с Виолета, не си Виолета? Маргарита си, знам, ама като е. Абе, откъде на къде па Виолета, бе? Цветя. Да не са мислили майките да кръщават Виолета? Не, Мариан са мислили. А, ще се молим и за Тони, благодарим и на Бога. Ама и той трябва да стане и да каже, бе, болен, а пък сега съм здрав. Здрав ли си? Да, Господ, аз миналия път... А, ти си свидетел с мен. Е, добре, нищо. Сега да го кажа. Нали, молиме се, пък като чуеме, че има резултат, ние се насърчаваме. Да. Да. Кажи ме. Аз искам да посваля Бога. Вчера и днеска много рязко ми е падна кръвното, ама много ниско. И днес от сутринта имах тътен в ушите, все едно че оглушея. Ама толкова неприятно, викам от наляганието ли, нападение ли, какво е. И ме държа до вратата довънка в момента, в който влязах тук, край. Няма го вече. И спрях да му и кръста. Но то не знам от какво е. Просто все едно чувам други честоти на телевизора, примерно. Само високи, само ниски, нещо се обърка. Да, и сега всичко се оправя. Благодаря на Бога. Нема ли го Господ в сградите? Господ го нема в храмовете. Има го, ето. Дойде до тук и кръста и мина. А защо се говори това? За да не ходат хората на църква. Да не ходат. Да си ходат, да се молят на полето и в гората. Нека се молят и там, няма нищо против. Бог е и в гората, Бог е и на полето, Бог е навсекъде. Така, молим се за... Веско за баща му по-добре, за майка му също е по-добре, за възстановяване съвършено. И за Лили Петрова за здраве, сила и защита, и Павлина също за защита. Така казахме за храм за тези. Така, ако има някои други, които да предложите, да се молим и Господ ги чува. Брат Павел е между нас, стани и кажи какво да се молим. Преди време аз споделих тук. Не ставай. Да, не мога просто.
Здравейте! Болен съм от лимфостаза, може би не ви е известно, това е възпаление на лимфните съдове. Възпаление на лимфните съдове, на лимфната система на организма. На цялата лимфна система. На цялата лимфна система, защото навсякъде имам изтръпване и подуване, тежест силна в краката и се засилва това нещо при седене и прилежане, вместо да отслабва. И не минава. Много време меча ме държи. Това е основното. Имам и други увреждания, но това казаха, че... Лимфната система. Да, казаха, да се молим за лимфната система на брат Павел. Добре. Най-сериозно заболяване. Рядко заболяване. Аз не знам... Флеболията е възпаление на кръвоносните съдове, нали? Флеболия. Да. Преди много години диагнозата ми беше флеболия, аз съм казвал. И сънувах сън, че съм долу към Арци, върва по полето и там една голяма табела и на нея пише, за да оздравееш бързо. Излизай често в планината и ходи бос и с ръката. И тогава започнах да излизам бег на село, из планината, да хода, да се движа и из реката да джапам в реката. Сега нямам река и оня ден пак беха ми се възпалили краката. Вземах един голем барел, това барел леген, напълни го с вода и почнах да джапам студена вода в него и възпалението мина. И такива неща, запомнете го, запомнете го, това е основен закон. Когато тялото ти е прегрято и горещо, има нужда от охлаждане. Когато тялото ти е измръзнало, има нужда от затопляне. Има нужда от затопляне. Защото бех в Долно Камарци и там ме викат едни жени и викат: Пешо, Пешо, ела, че сестра Мария умира. Отивам аз и сестра Мария лежи. А това е през лятото, вънка е 35 градуса температура, забилия с един юрган и запалили печката. Викам, то тук може да умре здрав човек, ми. Какво правите ми? Викахте ли доктора? Викнахме го и той я пита колко си години баба Марио. И тя като каза и той вика, и си взема, вика това, чатичката и си отиде. И аз викам, отворете прозорците, отворете вратата, дайте ми един кодел студена вода, донесете една котле, малко студена вода. Баба Мария, ставай, не мога, ставай, ставай, можеш, айде, ставай, слагай краката в котела, сложи студената вода, сложи ръцете сега в това котле. И ние си говорим, те дигат юрутия там, жените, обаче както седеше на кревата, баба Мария заспа. Заспа и се оправи. И минаха 10 години и там една жена я гледаше и като ми види, Пешо, помниш ли баба Мария? А помна, ма кво, абе хора, може ли когато човек е болен и вънка е 40 градуса, вие да му напалите печката да го? Народа не е наясно. Основен закон, горещо ли е тялото и студи го, студено ли ти, затопли го. Затопли го, бе, това го знаят и най-простите хора. А ние правим обратно. Добре, сега ще се молиме, защото времето напредва, а тук трябва да бъдем до 5:30. Защото ще има от 6 часа друго събрание. Добре, други нужди има ли? Няма, не виждам. Кажи, Наби. Аз просто съм на кръстопът и не зная какво да направя. От фирма работя там в този дом, в който и живея с Мони. Да. Обаче още като отидох в началото, сънувах един сън една нощ, че една змия, огромна като питон, така дебела, и там има два дивана, така ъгови. И тая змия се подврела отдолу под диваните и виждаме толкова така от опашката. И аз като я видях и се спуснах да я хвана за опашката, но тя леко се изнизна и се омъкна там отдолу.
Имам големи атаки, като дойда на църква, тук ми е добре, лекота имам, сила имам, не си усещам краката, като си тръгвам. Като се прибера в къщи, сутрин ставам като болна. Моля се, пребъдвам, даже си на сестра, редовно... Томати трябва да се освети. Как да се освети? С молитва. С молитва да се освети твоя дом. Има нещо, възможно е. Възможно. Има много окултна литература и аз се опитах да я махна от там, обаче те ме накараха да я върна. Не знам. Аз съм и казал много пъти. Една книга. Доктор Фауст, Петромир, докато не изсвърли книгата, няма да го изсвърли. Няма да го изсвърли. Там има хули против живия Бог. Има неща, които безчистят нашия Бог. Които са мерзости пред Бога. И ние ги държим в домовете си. И се чудим защо. Ами, очистете си домовете. Няма го Панталей да ви каже какво са направили. И след като Теменушка, нали, получи това заболяване. Няколко чували се изсвърлянето. Чували. Тогава, а преди това като има очистете си дом. И даже този, как се казва, енциклопедията. Абе, за какво ти е тази енциклопедия? Вътре, колко е велик другаря Ленин, колко е велик Хитлер, колко е велик Мао Дзедун, колко е велик Чингис Хан. Бе, тия са убийци, бе, за какво ти си ги държиш вкъщи? Абе, изсвърлете това, бе, колко домовете си, бе. Изсвърлете. И служете Библията на масата, и четете тая Библия. Денем и нощем ми четете, както Исус Навид. Да, да, четем, четем. Кога четете? Като закъсаме, тогава почваме и да четеме, можем почваме и да се молиме, ама тогава. Но слава Богу, че и тогава се сеща. Добре, сестра Надя, и се молим и за думата. На Мария за дома и за нейния проблем. За проблема на брат Ергин, за всички тук, които имаме проблеми. Розалия и Криси ги няма. Те ще дойдат по-късничко, наверное. Ще дойдат? За причастие. Да не закъснея. Добре, да се изправи, да се молим, за да не губиме време. Който може, който не може да седи. Слава да бъде на името ти, Отче святи и праведни, и събрани сме в името и достоинството на Твоя единроден и възлюблен Син, който е нашият Господ и Спасител Исус Христос. Погледни милостиво над нас през кръвта на Исус. Погледни милостиво над нас през жертвата на Твоя Син и прости ни всичко, каквото съгрешихме. С думи, мисли и дела, волно и неволно до този момент. Молиме те, Исусе и Сине Давидов, съжаляваме за това, че сме те оскърбявали. Молиме те, помилвай ни. Молиме те, Душе Святи, мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, с силата си, от темето на главите ни до пръстите на краката ни. И цели всяка болест и всяка немощ. И целявай в името на Господ Исус Христос. И премахвай главоболия. И целявай уши. И възстановявай слуха. И целявай очи. И възстановявай зрението. Молиме те за това незрящо момиче, което не е между нас, Теодора и Мариана, незрящите момичета. Прослави се, отвори им очите да видят светлината. Аз ти благодаря, Господи, че ми възстановяваш зрението, да мога да чета без очила. Благодаря ти, продължавай да ме изцеляваш и всички други, които имат проблеми с очите. Господи, изцелявай ги. Молиме те, изцелявай и премахвай язви, гастрити, колети, изцелявай тумори, раци, изцелявай бели дробове, изцелявай черни дробове, изцелявай кости, стави, изцелявай жили, мускули,
нерви, артерии, вени, изцерявай, Господи, изцерявай простати, излежи, моля ти, изцери брат Кром, изцери, ето, оперирали са го, но не е добре, изцери простата, излежа, изцери брат Цецо, Цветан Павло, оперирали са го, не е добре, изцери простатата му излеза. И други мъже, които имат проблеми, изцери ги, Господи! Молим те, изцерявай генитали, изцерявай зъби, изцерявай кости, слава да бъде на името ти, изцерявай, Господи, душевни заболявания, освобождавай от атаките на лукавия, изцерявай вързаните от нечисти духове, слава да бъде на името ти, молим те, Господи, мини през телата ни, и ни през душите ни, и ни освободи от всеки болестен, зъл и нечист дух, да бъдем живи и здрави, и цари, и очисти, и опази домовете ни, и цари, родствениците ни, молим те, и цари, брат Мариан от Велико Търново, съвършено и царени, молим те за сестрата Минушка, Господи, стопи туморните образования, ако има такива по главата и да изчезнат. И цари, сестра Виолета Стоянова, този корен на рак в панкреаса да изчезне, да се стопи, да се стопи и да изчезне в името на Исус. И тя да бъде изцерена за Божия слава, за Твоя слава и за наша радост, Господи. Молим ти за брат Павел, Господи. Ето, лимфната му система е възпалена. И ние те молим да го изцериш, да изцериш лимфната му система. Молим ти за брат Христо, опази го от всеки лъжлив дух. Моля те, опази него и децата му. Молим ти, Господи, сестра Северина, за пълно и съвършено изцерение. Молим ти за проблема на сестра Йоана. Разреши проблемите. Разреши проблемите им. Милост за Владимир. Пълно и съвършено изцерение. Милост за сестра Цецка, за Васил. Милост за Антонет, Господи. Разреши проблемите на Антонет, Господи, ти знаеш какви са проблемите, смили си за тях. Моля те за сестра Сашка, за децата и съпруга й. Милост за брат Кирил, за Владимир Кирил и съпругата му на брат Кирил. Милост, Господи, за брат Юлиан, пази го, ръководи го, помагай му. Милост за сестра Светелина и сестра й, за майки и баща й. Моля те, освети този дом, благослови този дом, изцери съвършено този дом. Господи, милост за Твоя народ, милост за брат Патриков, за дъщеря му, Господи, милост за сестра Таня и синовете й, милост за брат Димчо, за съвършено и царение на духа, душата и тялото му. Милост за съпругата му Гергана и цари колената й. Съвършено и царение на майка му. Благодарим ти за изцарението. Благодарим ти и за промяната в живота на баща му. Господи, милост за Панчо. Благослови го, помилвай него, жена му, дъщеря му, родителите му. И цари, Господи, и сестра Цветанка, и цари гръбнака й, и цари костите й ставите й. Милост за брат Николай, Господи, помилвай го. Милост, Господи, за сестра Русица и Наташа, благослови ги, помилвай ги, пази ги и помагай им. Милост за Любомила, Господи, помилвай я. Укрепи здравето, силите и благослови брати, племениците й. Господи, моля те за сестра Маргарита и за дъщеричката й, благослови ги, пази ги, помагай. Молим ти за сестра Верка, за Първолета, за Димитър, за Симеон и целият дом и род.
Милост Господи за сестра Снежана, благослови нея и дъщерите и внучето й, Господи. Милост за сестра Галя, благослови дъщерите и зети. Внучите, Господи, благослови ги. Милост за Гергани, цери го, Господи. Амин. И цери кръста му. Амин. Смили се над него. Амин. Господи, помилвай го. Амин. Милост за брат Васил. Милост, Господи, тук има ли някой, да. И за всички други, които са тук, за сестра Виктория, за нейния дом. Молим ти сега за брат Димитър Количов, укрепявай го, сили му давай. Господи, словото ти е верно. Праведният живее дълбока старост, ситна дни. Господи, ето дал си му да бъде ситна дни. Укрепи в дълбоката му старост, силите му, здравето му, децата му, внуците му, пази ги, сили, живи и здрави, роднините му, помилвай ги, Господи, благослови ги. Благодаря ти за сестра ми, Господи, че извади от Пирогов. Благодаря ти за подобрението, но те моля за пълно и съвършено и царено. И когато всички благославяш, благослови нашия изстрадал народ. Господи, пази този народ от нечестиви учители, от лъжливи учители, които идват и от запад, и от изток, да държи този народ Божието Слово. Господи, благослови всички пастири, свещеници, владици, дякони, които проповядват Божието Слово искрено, от чисто сърце, а ония, които го проповядват, за да се препират, и тях ги благослови, Амин. Да се покаят и да не се препират, Амин. Но да, защото няма да имат полза от такова проповядване. Но благодарим ти, Господи, че Божието Слово в България се пръска. Библии, Евангелия, Песнарки и друга литература се пръска и цяла България. Но привличай този народ към себе си, защото ако ти не ги привличеш, никой не може да им помогне. Молим ти за нашите противници и врагове. Господи, вразуми ги и докарай ги до покаяние. Молим ти, Господи, за нашите сънародници, които са пръснати по целия свят. И мнозина са се увлекли и там работят и много сърдно между българите в чужбина в България да гласуват за нечестиви управници, които да вкарат народа ни под проклятие, като приемат тая Истанбулска конвенция. Моля те, не допускай нашите управници да сторят това зло, за да не падне Божия гняв върху България. Да се опълчат и червени, и сини, и зелени против тоя план на сатаната да вкара България в грях. Моля те, Господи, за твоята милост над България. Давай ни на време дъжд, давай ни на време слънце, давай ни на време мир и молим те за мир в България. Молим те за мир в София. Молим те за мир в това събрание. Молим те за мир, Господи, ето дрънкат оръжие между Русия и Украина, два братски народа да не се изтрепат. Не допускай сатана да ги настрои да се избиват там, защото и там имаме наши братя. Ние чухме с брат Димитър колко са страдали нашите братя в Русия и Беларус. Ако некои има само Библия в дома си, товарят го на ешалоните да заминава за Сибир. Тие наши братя са страдали. Тие наши брати са били по 30 години, по затворите, по 20 години,
Моля те, не допускай да се избиват, Господи, запази ги. И знаеме, че те са страдали за теб и че няма да си загубят наградата. Ти си казал, който изтърпи една хуля, една дума, заради Твоето име няма да изгуби наградата си. И е те молим и сега за Израел и за тия израелтяни, техните родини, които са загинали, 46 души и над 100 ранени, да се опомнят, да се светят, да се покаят и да се да разберат какви фестивали и на кого. На кого се радват, молиме Ти, докосни ги, Господи, да бъде за покаяние на мнозина. Молиме Ти за всички наши сънародници, вярващи и невярващи, пръснати по целия свят, където и да са, Господи, пази ги и помагай. Оние, които са болни, изцери ги, Господи. Молиме Ти за пастири, за учители, за владици, за митрополити, молим и Ти и за българския патриарх, който е болен, елодробно заболяване. Изцери го и той човек, и той е твой служител. Ти ми даде два съня за него, че той е искрен служител и затова те молиме да го опазиш от лукавия, да го опазиш от фалшивия учители, да го опазиш от такива, които са около него. Господи, опази го и дай му и церени. Слава да бъде ни ми. И сега всички заедно желаем да Ти се помолим и с молитвата, с която Твоя син ни е научил. Отче святи и праведни, да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярно в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Синът Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святаго, и Дева Мария, и стана човек, и бе разпнат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде с слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, Комуто се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за упрощаване на греховете, чакам за десетие на мъртвите и живот до вечния век. Амин. Господи, издигам тези дрехи и те моля,
да ги осветиш с Твоето невидимо присъствие. Господи, ние понякога усещаме в душите си, телата си и в духовете си Твоето присъствие. Понякога не го усещаме, но Ти си вършиш Твоето дело. И затова сега Те молиме, освети тези дрехи с Твоето невидимо присъствие. И освети людите, които ще ги приемат. И подготви душите им да ги приемат с вяра. И сега, като се съединяваме с Божия Дух, в името на Господ Исус Христос, когато тези осветени дрехи бъдат положени върху телата, заповядваме ви всички болестни, зли, нечисти и магиоснически духове. Напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Отивайте там, където Господ Бог е определил място за вас. Амин. В името на Исус. Амин. Искам да прочета няколко стиха. Защо, брат Петър, има видение? Очистете си дома. Видение? Второзаконие. Там, 7-8 стих, Бог ни предупреждава. Какво ни предупреждава? Очистим домовете си. Знаем какво има в нашите домове. Защото аз в нас съм е нещо, което е проклето, което е нечистило и го внасяме в нашия домове. И така, второзаконие, да не внасяш в дома си никакви мерзости, за да не бъдеш обречен като тях на изтребление. Това е 7 глава, 2 закония. Край, последно. Да не внасяш в дома си никакви мерзости, нищо от това, което е посветено на нечисти духове. Ако го имаш, значи внасяш проклетие в дома си и се молиш, защо става? Ами ти си го внесла в дома си. А Господ каза, да не го внасяш. Ама това ми е спомен за каквото е. Това е проблемът на много вярно. Ама съм вярваш, ами си внесъл проклетие в дома. Ти си причина за това и пак обвиняваш, Бог не се отнася към се. Ами той е казал, знаете ли, размишлявах през себе, две неща, които човеците, християни, искат да знаят, обаче не ги спазват. Искат да ги знаят само. Искат да знаят каква е Божията воля за те. Така ли е? Да. Дали да отида там, дали да правя това, дали го правя това, дали е Божията воля. И друго, не вярват това, което Христос се казва. Не вярват в Неговото Слово. И искат да бъдат християни. Какви християни са, като не вярваш в Божието Слово? Като не правиш истината, което Христос се казва, Своето Слово. Ама дали е казал? Ами го е казал! А някой иска по някакъв начин да се обиколи. Почва да търси тълкователи. На гръцки звика, така значи думата. Ама тя на гръцки значи и много други неща. Да. Не само тази, която е записана тук. Искаш да знаеш Божията воля? Еми върши я. Това е Божията воля. Искаш да знаеш Божията воля за теб? Добре. Бъди свят! Това е Божията воля, така пише в Словото.
А ти казваш, ама аз не мога. Ами Господ знаеш, че не можеш. Затова е спратил своя син. Да го приемеш, да те очисти от греха, да да вършиш волята. Амин. Ама дали ще стане? Еми ти се събряваш. Нема дали ще стане. То ще е станало и става. Да. И затова искам винаги първият псалом. Първият псалом. Какво пише там? Прочетете го. На глас ясно. Първият псалом. И ни питай каква е Божията воля. Чети Лазаре. Блажен е оня човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешници не стои и в сборището на развратители не седи. А в закона на Господа е волята му и върху неговия закон той размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво, посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чието лист не вехне. И във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците. Не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътя на нечестивците ще погине. Амин. Това е първи псалом. Научете го на Исус и не питате каква е Божията воля. Научете го на Исус. Знаете, че всяка вечер си го казвам. Точно какво съм правил през този ден, какво съм говорил, какво съм казвал, всичко преминава. Преценявам. Дали нещо не съм направил, което не трябва. Всяка вечер. Всяка вечер. След като се молим всички, заедно процент текст от Божието Слово. А сега сме вече в посланието на апостол Павел към Коринтяните. Всяка вечер по една глава. Целият дом, които са не са на работа, а са вкъщи, значи сме заедно. И след като аз си легна, почвам, днеска говорих така, срещах се с вами, направих и нещо, което не е редно. Ако съм направил, веднага изповядай. Съжалявам, Господи, молите се да ми прости. Очистваш себе си. Амин. Чисти себе си. И лукавят, не се докосва до него. Какво казва Христос в своята молитва? 17 глава. Ето иде князът на този, но той няма нищо в мене. И бли князът на този свят нещо в тебе? Ми що бъдаваш? Ние се оплакваме, си нямаме време, нямаме време да четем, нямаме време за други работи. И тога брат Петър е от 2 часа. Така ли? Да. Вие от колко часа сте? Защо? Като рече да си отива, ви го спирате да се боли за вас, че сте ви нещо изключително от другите. И представяте нуждите и искате специално да се моли за вас. Какво сте вие по-специално от другите? Няма такова. Ето егоизма. Още ми християн, ама да се помоли за мене. Мисля, за кого се моли? За мене, за теб или за другите? За кого? Защото го спирате на вратата да се моли за вас. Значи сега не се моли за вас. А там трябва специално да обърне внимание на вас. Вие сте егоисти, не сте християни. Искате нещо специално за вас, да не се пие по-специално.
социални от другите човеци. Христос казва, че няма лицеприятия. За Него са всички едно. А ви искате чисти между Бога и изтъквате извън със сфера. Ами тая мере не е твоя. И се хвалиш, че идва със сфера пред Бога. А по Бог ти е дал верата. И понеже имаш, Бог ти е дал вера, ти искаш Бог да ти обърне специално внимание, понеже имаш вяра. Ама тя не е това. Разбрахме ли? Да. Искаме милост от Бога, нищо друго. Нямаме претенции. Аз съм най-големия греш. И знаеш какво? От две неща се страхувам. Мене се е страх от Бога. Но се страхувам от друга, който е знае волята на Господаря и ще бъде много убит. Аз се знам. И внимавам да не е сбъркал. Да. Защото знам, ще бъде много убит. Това е страх от Бога. Не ще ме наказа, ама ще си понася наказание. И затова никога не се оплаква. Бог ме наказва. Не те наказва. Бог те обича. Той не може да те обича и да те наказва. Защото Словото Божие не казва, че не наказва. Ние си носим следствията от греха, който сме извършили. От него няма да извинят. Има един стих в Второзаконие. Мисля, че беше 42 или 3 глава. И там Бог казва, искам да го запомните. Това е в Стария Завет, защото много християни правят разлика между Стария и Новия Завет. Че Бог бил някакси в Стария Завет съвсем различен, а в Новия Завет бил съвсем различен. Няма такова нищо. Бог е все същи. Той не се изменя. Бог дълго търпелив, много милостив. Прощава грехове и беззакон. Това е в Стария Завет. Не е в Новия. Бог дълго търпелив, много милостив. Прощава грехове и беззакон. И какво? Не обезиява виновния. Да. Вярваш, не вярваш, няма разлика. Вината ще си понесеш. Не ще Бог ти наказва, ами си носиш вината. Така е. Защо? Защото Божия закон е свят. И не сме свободни от Божия закон. Това е извинение много. Ами не сме свободни от закона. От кой закон си свободен? От святия закон? От съвършения закон? От праведния закон? Значи може да вършиш неправо, защото си освободен от закон. Закон Божия е свят. Закон Божия е съвършен. Закон Божия е праведен. Закон на Господи е духовен. Как ще го изпълнявам? Като стана духовен. Амин. Като стана духовен. А как ще стана духовен? Святия Дух трябва да влезе. Амин. Да изчисти всичко, което е мръсно, което е неправилно, да го избори. Точно това казва Йоан Кръстител. Той ще ви кръсти с дух и огън. Той дух, той огън трябва да изчисти всяка неправда. Всяка е нечистота. Всичко това, което не е свято, трябва да се очисти и да станем святи. Амин. И законът Господа е свят. Законът Господа е съвършен. Законът Господа е праведен. Амин. Законът Господа е духовен. Не си свободен от тези неща. Не се самоизнужавай. Аз съм и Господ. Няма така. Законът Господен е съвършен. Законът Господен е праведен.
Пан Господен е добър. Важи за всички. Законът Господа, Бог го спазва. Защо? Ами защото е Негов. Да. Той не е създал нещо, което той да не спазва. Той е създал нещо, което иска и ние да го спазваме, защото той го спазва. Искате ли да види как Бог спазва закона? Голгофският кръст. Там Бог спазва закона. Защо? Христос стана грешен като мен, а грехът трябва да се накаже. Да. Е това е положението. Грехът се наказва. Това е Божия закон. И затова какво не казва? Не съгрешавай. Защото ще си носи последствията. А ние носим последствията от закона. Бог ме наказва. Века, как те наказва? Той те обича, жертвай сина си и сте наказвал. Промете начина на мисленето си. Да мислим как Бог мисли, не как ние мислим. И точно това ни Бог предупреждава, що и неговите мисли не са като нашите мисли. Неговите помисли не са като нашите. Те са различни. Но Бог е за да бъдем като Него. Ние сме образ и подобие Божие. Но Бог не е образ и подобие на мен. Аз съм подобен образ на Него. А искаме да вмогнем, че Бог е образ и подобен. Ама аз нали вярвам и като вярваш какво е това? Имаш някакви претенции? Че понеже ти вярваш, Бог трябва да се отнася спрямо от тебе, да си върш каквото щеш, защото вярваш. Затова променете начина на мислено. Мислете как Бог мисли. Мислете как Той решава нещата. Не как вие. Не как вие мисли. Бог да ни благослови. И сега ще спомним за страданието на нашия Господ Исус Христос. Вчера беше разпет и петък. Знаете какво? Един, когато Господ Исус Христос бе разпет. Понеси грехът на целия свят. И той иска да му вярваме. За време, че това го е направил заради мен, заради от любов. Не можем да разберем Божията любов. Нашите възможности извън тези неща. Не можем да разберем много неща. Но един ден ще разберем много неща, които ще ни станат ясно. Знаете ли защо? Има един чудесен стих от посланието на апостол Йоан. Правото послание. И че Ица не знам какво ще стане сега. Не е ясно. Но едно знам. Ще бъдем подобни на Него. Защо? Ще го видим както е. Ще бъдем подобни на Исус. Ще го видим както е. Това е, което Христос извърши на Голгофа. Това е, което ни ще спомни. Това, което Той направи. Да станем подобни на Него. Любим как Бог да ни благослови. И така, през нужда, който Христос бе предан, четем в Евангелието и Матей. Взе хляб, благослови разчупирайте. Вземете и ясте, това е моето тяло, което за вас се дава. След вечерята взе и чаша, благослови рече. И ти от нея всички, защото това е моята кръв на Нова Завет, което се пролива за греховете на мнозина. Когато вземе от хляб, ние ставаме съпричастни на Христовата святост.
като вземем чашата, ние ставаме съпричастъци на Христовият вечен живот. Това е, което ни възпоменава. Участваме в Христовата святост, като биваме Неговият вечен живот. И така. Отче свят и праведни, благодарен ти, че даваш възможност още веднъж участваме в трапезата на Твоя възможност си. И ти се молиш, благослови всеки един от нас. И съжаляваме, защото сме вършили в нашия живот. И ти не одобряваш. Но и ти се молим, заради твоя възлюбен син, да прояви своята милост и към всеки един от нас. И като вземем от хляба, да участваме в неговата святост. И като пием от чашата, да участваме в неговия вечен живот. Затова ти се молим, благослови и освети хляба. Благослови и освети людите, които ще вземат от него. И не си на хляба да бъдем осветени чрез твой ден. Защото ти казваш в неговите рани, ние се осветихме. Благодарим ти, слава ти. Благослови и освети людите. Благослови и освети людите, които ще вземат от него. Амин. Амин. И признай това, което Христос бе предаде, взе хляб, предлагам и рече, вземете и ясте, това е моето тело, което за вас е. Тялото на Господ Исус Христос, ясте с благодарност сърцата и душите. Амин. Алелуя. Тялото на Господ Исус Христос, което за нас беше прилаган, ясте с благодарност сърцата и душите. Кое е поверило известието на кого се открила мистата Господня, защото израсна като корен от суха земя, да бе призрян и отхорен от човечето. Човек на скърби и навикнал на печал. И като човек от когото хората връщат лице, призрян бе и за нищо го нещето. Всички ние се отбихли в всеки е в своя, като си всеки в своя път. Но Господ благоволи той да бъде, предаде го на печа, като направи душата му принос за грях. Ще види потомство, ще продължи дните си и оня, което Господ благоволи, ще успее в земята. Праведни и драг, ще оправдая мнозина преди знанието на него. Блажено е човек, който не ходи по съвета на нечестивите. Събранието пътя на грешите не стои. Събранието не присмивателите не сиди, но се наслаждава закона Господен. Ден и нощ се получава. Ще бъде като дърво, посадено при потоци и води, което дава лъзи на времето си, чието листо не повягва. Не така с нечисти, те са като правата, която вятърът отвява. Затова нечистият няма да осветли на съд. Добре ще събора на право. Ява, Господи наш, колко е превъзходно Твоето име по цялата земя. Ти си поставил славата си над небесата и с устата на младеците и случища си приготвил хвала, за да мъкнем врагът и отмъстите. А след вечерята Исус взе чашата. Благослови рече и поднес всички. Това е моята кръв, която се е пролила за прощаване греховете на Отче свят и праведен.
октомври ти заказва скъпоценна кръв в лято от това Божия се. И ти се моли сега благослови и людите, които ще пият от тази. Благослови и людите, които ще приемат тази жертва. Твоята благодат за Божия. И ти се молим, както ни оставяш да участваме в трапезата на Твоя любен син, така и да ни удостоиш да участваме в Неговата слава. Амин. А след вечерята Исус вече ще ги благословя, пийте от нея си. Това е моята кръв, на новия завет, което се пролива за прощаване мнозина. Кръвта на Господ Исус, пийте с благодарност сърцата и душите. Пази ме, Боже, защото на Тебе се уповавам. Казах Господу, Ти си Господ мой, моите блага, Тебе са непотребни. Към светиите, които са на земята, и към Твоите избраници, към тях е всичкото ми желание. Нека се умножават скърбите на ония, които тичат към чужди богове. Аз няма да принеса техните кървави възлияния и с устата си няма да помена техните имена. Господ е дял от моето наследие и моята чаша. Ти държиш моя жребий. Междите ми се паднаха по хубави места и наследието ми е приятно за мене. Ще благославям Господа, който ме е вразумил. Дори и нощем ме учи моята вътрешност. Винаги виждам пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна. Няма да се поклатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми, а още и плътта ми ще почива в надежда, защото Ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще дадеш на Твоя светия да види тление. Ти ще ми посочиш пътя на живота, пълна радост е пред Твоето лице, блаженство е в Твоята десница навеки. Амин. Амин. Дай сега осми псалом. Осми псалом. Той не измени. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя. Твоята слава се простира по-горе от небесата. Из устата на младенци и кърмачета Ти си стъкмил похвала, за да засрамиш Твоите врагове, та да направиш да мъкне враг и мастител. Кога гледам Твоите небеса, дело на Твоите пръсти, месечината и звездите, които си поставил, казвам си, що е човек, та да го помниш и син човечески, та да го спохождаш. Понизил си го с малко нещо, спроти ангелите, със слава и чест си го увенчал, поставил си го владетел над делата на Твоите ръце. Всичко си поколил под нозете му, овци и волове, всички, а също и зверовете полски, птици небесни и риби морски. Всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цяла земя. Амин. А евангелист Матей е записал. А след вечерата изпяха хим и излязоха. Еле он свитка. Алилуя! Аллилуйя, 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 Аллилуйя.
Алилуя, Господине, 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 Алилуя, Господине, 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 Алилуя, Алилуя, Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководство на Свети Дух, да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на Твърност, с Христовата църква, цялата ни се. Амин. Амин. Седнете сега да кажете, ако има видение в Бога. През това време, брат Христо, ако имате видения, но ясни видения, не предполагам нещо като такова, като нещо, дето не е ясно, не го казвам. Ами, що ме не е ясно за незрящите, не е ясно, две свещи, ме не е ясно на виждане, нали се това е. Какво бе? За незрящите, да. Две свещи, ме не е ясно, дали се. Не е ясно, добре. Обаче, когато брат Димитър говореше за Божията воля, Михей 6:8, Той ти е казал, човече, какво иска Господ от теб? Да вършиш праведното, да обичаш милост и да ходиш смирено със своя Бог. Амин. За нас, като се молеше там за здраве, благодат дойде. Гергана ще покажа милост. За Гергана ще покажа милост. Друг. Твоята сестра Ани. Да. Беше тъмно, за да се види, че това е морски фар. Морски фар. Морски фар. Да, и на фона на камина. Да държи Словото Божие. Свети. Свети, ама не мигаше, светеше така средна светлина. Това вижда, това казва. Добре, добре. Истанбулската конвенция. Една дума. Проклетия. Вижте сега. Научавам. Духа се се. Стой. Не ви занимавам с политика. Научавам, че в Европа и в Америка страшна агитация се води от българите да се приеме Истанбулската конвенция. За съжаление, наши братя и сестри, горко им, нека ме чуят. Горко им. Застават там и после ще имат проблеми. Ще имат проблеми. Един брат от Венцислав се обажда от време на време от Лондон и казва: преследват ме сексуални бесове. Не го искам. Нямам такава потребност. Обаче ме е такова. Оние, които гласуват за тази конвенция, ще ги преследват такива бесове. Ще ги преследват да знаят. Затова внимавайте какво... Ами какво те така се... Ами ние... Нема. Грях. Гнусота. Содомия. Това ще докара проклятие на България. И народа гласува точно за тия. И тоя народ какъв е? Еми, какъв е? И после, оле, откъде ми дойде? Еми, ще ти дойде. Ще ти дойде. Чухте ли какво каза брат Димитър? Какво иска Господ от своя народ? Да бъде какъв? Свят. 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 Да бъде свят, а не тия гносно ти. Да не се споменават в църквата. Свят народ. Казвай пак. За незрящите. Да. Да им дойде светлина в очите. Амин, дай Боже. Чувам това. Светлината е в сърцата им в момента. Като имат вяра, светлината е в сърцата им. Аз съм светлината на света. Който ходи по светлината не се препава. Който ходи с Божието Слово, няма да се препане.
Ако некој се препава, препава, защото не се съобразява с Божието Слово. А иска неговата воля. Господи да бъде волята ти, ама налага своята воля. Брат Димитър, аз му го казах, че се катери по стръмна планина, състояшката се подпира и се качва да, на върху планина. Да, и вече пътува към върха. Пътува към 100. Брат Димитре, извинявай. Днеше има спор. На колко си години? Един вика на 93, друг вика на 96 започнах. 96. За 120. Границата е 120. 120 грани. 96. За промяна в народа виждам неразорана трънлива земя, както на времето и ти беше видял. А какво пише за трънливата земя? Обречена е на изгаряне. Така пише Библията, аз не съм я писал Библията. Така, за дрехите. Виждам едно разпятие до дрехите. Страдание. Разпятие. Страдания. Тия страдания Бог ги допуска да се опомним и да се свестим. Да се опомним и да се свестим. Има различни учители. Християнина, щом е болен и е беден, той е прокълнат. Това е лъжа. Йов беден ли беше? Йов беше ли беден? Не. Беше ли прохолнат? Не. Епафродит беше ли беден? Не. Апостол Павел беше ли прохолнат? Не. Това е лъжливо учение. Пръска се из България, идва от Америка, който е беден и който е такъв болен е проклет. Абе, това не е верно. Бог ни допуска тия заболявания, за да се свестим, за да се опомним, за да се върнем в истината. И четете го там, 12 глава от евреите. Вижте защо Бог бие своите си. А оние, които не ги наказва, не ги бие какви са. Незаконно родени синове. Всеки баща наказва сина си. А той, дето не го наказва, после ще му възва раните. Превързва раните, така казва Божието Слово. Ако бащата не наказва сина си, после ще му превързва раните. Те не съм го измислил. Тава и натам. Или не? Понеже е стана въпрос за дископатията, значи една моя близка се оперира абсолютно безуспешно. Така че... Какво оперира? Познавам и други мои близки, които не се оперираха и си живеят. Така че операциите обикновено не са особено сполучливи. Бог да ви благослови. Помагат и други. Помагат. Ние с Панталей ходихме в Златарица. Бай Димитър. И Бай Димитър дошло една заповед от Министерство на здравеопазването. Строго му се забранява да се занимава с лекуване на болни. Обаче го вика министъра на здравеопазването и му казва: Бай Димитре, ние сме послали една заповед. Строго ти се забранява да не лекуваш болни. Ама ти си ги лекувай, вика. Ти си ги лекувай, вика. Това е за успокоение на докторите, защото са писали тук един протест. Един знахар, тук му давате частно да работи, а на нас не ни разрешавате. И за да се успокоят лекарите, вика, пускаме ти тази заповед, ама ти се продължавай. Панчо, помниш ли какво стана? Не можеше да се свиеш, да клекнеш. Отиде на, помниш ли чешмата? Толкова чешма беше, отиде на ВДС, почна да пиеш и като стана, вика, а какво стана бе? Идва една жена. Тук такъв ми станал палец. И обаче нали, има такава заповед, там казаха един на тази улица, друг на другата, да не е пред вратата му, защото има такава заповед. И жената влиза и след една минута излиза. Викам, какво стана бе, изгони ли? А, не, вика, оправи се палец. И това е дарба. Ама той е чакърче, ама той работи с какви некви сили. Какви сили намества ти коста тук? Намести ти диска там на гръбначния стъп и ето ги сили.
Така че и тия хора помагат, нали? Бог да ги благослови такива човеки. Добре, завършихме. Брат Димитър, има още видение. Ела, Антонет. За брат Христо, като се молихме, и едно кенгуру, което държи малкото си в турбата вътре. Кенгуру. Кенгуру, да. Да. За брат Христо. А кенгурото яде ли се? Знаете ли дали? Да. Чисто животно ли? Не. Яде ли се кенгуру? Не съм чул да се яде. А? Че не е чисто. А брат Димитър Куличев знае. Кенгурото. Аз ще спомням. Чисто животно ли е кенгурото? Яде ли се кенгуру? Не. Не. Трябва да има раздвоено копито. Който Господ ги е дал. Раздвоено копито. Раздвоено копито. И да преживе. И да преживе. Кенгурото майче преживе. Нали? Не. Доколкото ще спомням, може да има един белек, но трябва двама белека. Трябва и двамата, защото заека преживи, ама... Ама няма копита. Какво каза Панталей? Доколкото ще спомням, прочетох в Стария Завет, че кенгурото е посочено като нечисто за ядене. Нечисто за ядене. Е, има сигурно и с копита. Значи, брат Христо, има нещо, некакъв дух, който ражда малко кенгурче, малко духче. Ще се молиме усърдно да се махне това кенгуро от живота. То преживля, ама има копито. Значи не може. Няма раздвоено. Е, днеска ядат, има и боли. Идваха такива от Америка мисионери и те в Бразила се яли маймони. Бехме гладни, заклали една маймона и я опекли. Ама това си е техна работа. Димчо ще ви каже за един евангелизатор в Америка. Имало някаква голяма конференция и след конференцията имал трапеза. Кажи им какво е казал. Аз съм забрал за това. Забрал си. Къде е ударил с това и застанал тишина в трапезата и казал. А, да. И те са започнали, те са се хранили. Да си хапят, да. И той ударил по една чаша с една лъжица и казал да млъкнат всички и казал, вие когато започнете да ядете, не се помолихте. Така ядат само маймуните, животните. Аз сега ще се помоля за вас и ще ви благословя храната. Това е Смит Уилзър. Смит. Брат Смит. Да? Смит. Смит, да, Смит. Брат Смит е казал така. За народа, като се молихме за защита на българския народ от разни влияния там, един кон, който има една от червена тук топка от конци. Маска. Не, между очите е топка от конци червена. Украсата. Не може да гледа. Пречи му ли, не знам какво е. Пречи му да гледа, защото над некои коне, некои такива, които обичат конете, им слагат по едни топки на главите такива. Украса, украса. Червени пискюли. За украса, ама те им пречат да гледат. И на българския народ ги величаят, величаят народа и го хвалят, за да не може да гледа както трябва. Нали аз ви казах, гледах, един руснак говори, казва, като му кажат на руснака, че е велик и той край предава. И ама същото и с българия. Ние българите сме юнаци, българи юнаци. И като ни кажа, че сме юнаци, вие вече сме до небето. А това ни пречи. Защо? Защото е гордост. Бог се противи на горделивите. На смирените дава благодат. За някакво момче, което от коронавирус е болно и е зле ли... Некой предложи да се молиме... Това е Мирослав се казва. Мирослав това момче. Мирослав се казва и в тежко състояние във военна болница. Ами не знам, една такава писта на стадион, която е за състезатели по лека атлетика и бягат. Не знам. Това означава, че ще тича и ще бяга. Дай Боже да оздраве и да тича. А за брат Павел,
сякаш така в далечината една, те са, не знам, вие ги знаете, свирка като зорните, но сякаш идва от някъде и пак някакво килимче, което е везано такова с златни нишки или какво е. И изведнъж, нали, след това се променя в такъв, който свири от тези, където на змиите, срещу него, нали, кобра и свири на змиите. Сякаш това е в миналото и това е свързано по някакъв начин, не знам. Свързано си нещо с тези килимчета, трябва също да скъсаш, ти си свалил килимчето. Обаче, ако имаш литература, ако си мислиш, абе там щех да бъда добре, ако нещо друго, виждаш какво вижда. Змиите, змиокрутители. Индийски там, японски, китайски, лъже религии. Сега, нема я тук Ценка на Боримира, тя ме пита, тя почна да ни идва, аз като и казах, не ме питай мене, бе, нали знаеш защо? А имало продавали килимчета с сребърни нишки, с златни нишки, които лекували. Абе това ли ще излекуваме? Абе сестро, а да се облече целия в злато, пак може да не те излекуваме. Ако можеше така, тия царе щеха да ги облечат златни одежди и щеха да бъдат лекувани. Изобщо не ми задавайте такива въпроси. Може ли да си купим? И купите си. Купете си златни килимчета, сребърни килимчета, ама няма да ви помогна. Друго. За брат Димчо явно има така чиста детска вяра, не знам, но едно малко камионче от те от едно време с жълта карусерия и червено леген такова. Самионче? Самославът такова. Щото кара децата там. Имат ли камиончета децата? Няма. Не. Може би има такава вяра, не знам. Да, камионче. Карай си камионче. Аз знам друго е. Гледаш ли там състезанията? Много редко. Много редко вече, защото знам, че това му беше хоби да гледа автомобилни състезания. Един гледа мачо и друг автомобилни. Но ето, казва, че е много редко вече. Освободен. Кажи. Чакай. За мен е, даже за мен имах едно видение, което е аз го имам проблема в колата, но мисля, че не е свързано с това, защото е на друго място. Нали копчетата, които се въртат за парното. Така. За климатиците. Климатици. И това, което е за... то всъщност от него зависи да усилва, нали, въздуха и да го намаля. Да се пуска, да намаля. Явно някакъв натиск, нещо е наранено и не функционира както трябва, не знам. Може би има някакъв проблем. Да. Намалявай спирачката. Друг има ли? За сестра ти една пейка, която... пейка, но много хубава, нова пейка, която е сложена пред някаква градинка с цветя. Значи ще излиза в градинката и много да не се увлича да ходи. Аз трябва да хода, трябва да хода. Добре, ще ходиш, ама повече седи там. За семейството на брат Йордан, една питка, която вече е оформена така в брашно, пресна питка, още е измесена, направена. Благословение, хляба е благословение. Чакаме благословение. И за дрехите, сякаш, нали, такъв като пролетен дъжд заваля и след това, като се помоли да ги очисти Бог от разни неща, сякаш някакви такива везани нишки, които, нали, са самите реклами на, или някакви етикети на това, изчезват, разплитат нещо. Наведете глави да се помолиме. Брат Димитър, да се помоли за тая дреха, Бог да я освети. Значи свети но не знаем, че Господ Исус Христос, Он е седел хвате на всеки крест и още знаем, че кръвта на Господ Исус очисти от всеки грех. Да, Господи. Освен този човек, очисти го, ръководи го, освети го да бъде в слава. Амин. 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 Свещеник чете книга. Свещеник чете книга. И още нещо само, понеже може би не чухте при първата молитва за Вили Стоянова, имам един стар трамвай се движи.
А за Ваня, която е в кома, виждам един изгъстен монитор. А, то пишете. Да. Никола, от Варна, простатата. Протягане на краката, на сърбези по тялото. На трябва да бъде. Красимир от Мездра. Изобразие от 28 минути. Освобождаване от четирна души и делите дървове. Славянка от Белослав, рак на липите, дървежи по дялото. Сега, на тия, които имат рак, трябва да им кажете, се изповядат за лекуме, ако са генетамени. Нали, казвам и от опита, че сега вчера пак чух един такъв случай. Нали, една сестра, която дълго време не е лица, изповядала е, че изневряла на мъжа си, изповядала е, че има аборти и забравила. А с нощи чух за една друга сестра, която имала също рак за генетали. Изповядала е, че изневряла на мъжа си, изповядала е, че има аборти и серена отрак. И серена отрак. Изповядайте един другиму греховете си и молете се един за друг, за да се изцерите. Но изповедта да бъде на верен човек. Точно. Защото ако той е на когото е изповядал греха и той тръгне и църквата да го клепе, знаете ли какво става? Грехът се върне на нея. Така се изтръгне и кажете ли там. Изповядал съм на свещение. Православна християнка и се изповядал. Изповядал. Но да не е скрила, защото една мила сестричка питам, изповядал си ми, аз хода винаги ги ни изпод пред свещеник. А викам, това и това правили, прави го, казали го на свещеник. Е, то всичко не се казва ми. Какво си изповядал? Бог да ги благослови и да ги изцери, Господ знае как. Ама ще станете правили и изпадаме, то е просто. Да се молим един за друг и се затъкваме тези люди, които искат нашата молитва на помощ. И се молим, изчисти всичко онова, което умреемо в техните тела. Изпълни го със Святия Свет, да бъде възстановено такова, каквото си го задал. Божови лукави болести, които причиняват тези страдания. Заповядаме името на Господ Исус Христос. Напускайте тела. Амин. Напускайте умовете. Амин. Напускайте душите. Амин. Напускайте техния домове. Амин. И слагаме Духа Христа на Господ Исус. Амин. И зовем пълно съвършено изцеление за слава Господ Исус Христос. Амин. Името на Отца и Сина и Святия. Помазанието на Отца. Да бъде стегнен и се постави на тяло. Да бъде съвършено и сега. За слава на Господа, името на Отца и Сина и Святия. Амин. Благодари Божи, слава на Господа, името на Отца и Сина и Святия. Амин. А може ли мен да ме поможе? Името на Отца и Сина и Святия Дух. Познанието на Света. Силата на Духа да стъпи и Бог да те използва за слава на Него. Алилуя! Да използва за сила, за да върши това, своята Божа, чрез твоето. Амин. А молитвата с вяра ще привдигне страдалеца и ако грехове е сторил, ще му се простят. Амин. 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 Исус Христос Христос, Божият мир бъде и каква вража си, да стане тук Господ, Господът те пази от всяко. Амин. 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 Амин.